вас, защото виждам тук аз като стар безобраз и те правя не си в час. Стига с тези рими на аз, обаче нищо, че рапира тук висшия аз. Силата е в мене и не може да спира, тя по теб се пузга и направо завира. Иска тя в тебе да бърка, в душичката ти да чувърка. Иска тук ти да видиш точно там и да се сетиш, как че моиш тук обладан да го усетиш. Да почувстваш пак и яко да се чувстваш и да присъздаваш заедно с мене тук зредните изкуства. Знай, че силата и ти притежаваш. Не дей винаги себе си назад да оставяш. Само на добрите с добро помагай. На другите каквото си заслужават, давай. От лошото назад да се пази, лошите мисли в главата си примахни, и душата си пречисти. Ти бъди просветлен като нас, иначе ще останеш като другите долу пас. Да, долу в ада, в ада. Слагаме този свят между нас и тях преграда. Ага, джага, бага, мага, фага. Дошъл съм тук да ти правя лудата сага. Тази вечер силата ме наляга, защо те сменят и не ти е да се правиш на печени този ден, защото си просто кретени от моите удири ми вовеки. Няма да бъдеш вечен, а ще бъдеш отвлечен, отровен с склонка варвара. Влизам тук за тебе, няма никаква попара, пак си паднал зад бара, това е буквара. Аре, братленце, по-добре отвори буквара.